Здравейте на всички, аз съм Нолтенк с тази прекрасна извергщина. Откриваме четвъртия епизод, мисля, че на Obscurity, аз се уважавам и зрители. Добре дошли тук при мен, с мен. Кто става тука? Кон ли е това, бе? Добре. Продължаваме напред. Уважаеми зрители, се данете с балона. Леле, аз направо настръхнах, брат. О, имаме ключ на вратата. Аз пъдна вратата. Всичко наред ли, бе, мацка? Демоничното погледче е на лице. Добре, имаме ключ. Имаме ли нещо друго, което ми трябва? Обскурите си, уважаеми зрители. Доста приятно, доста съм доволен. А той ключът е бил. Ключът е бил за тази врата ли? О, ма чакте, бе. Добре, бе, той миналия път ми изписа чекпоинт 3 тук. Аз забрах, че ние вече минахме през това нещо. Предния епизод. Какво е това? Тук май не трябва да се минава от тук, или нещо трябва да се цъкне, може би, преди да се мина от там. Добре. Сега си спомних, че последния епизод реално го приключихме тук. А, вижте, и тук има такива. Добре, ако пробвам да мина наляво. Добре, а вие замислите... Помните ли имаше един филм Биодом или нещо такова? Но това ми напомня тази постройка. Та замислили ли се какво? За какво имение става въпрос, брат? Ще имаме някакви зебри и мамути тук. Ние наследяваме някакво скандално имение, уважаеми зрители. Какво е това са? Тия въртат ли се, правят ли се нещо? Оп, пак такова. Чакайте. Аз се притеснявам да не би да... Да не трябва да минаваме през тия. Изобщо. Кажи ви, Мишо мамута! Мишо мамута догледаме! О, не, през тия не искам. Добре, бе, какво правим? По-скоро, бе, Мишо! Какво мисли развикали някакви мамути тук? Оп! Е, добре, бе, откъде трябва да мина, брат? То насякъде има такива, аз... Не знам как трябва да ги мина. Да не би пък... Не знам. Сега ще разгледаме, жени зрители, ще се информираме. Тук изведнъж някакво слънце изгряло. Много е странно времето в София. Последните дни изведнъж някакъв тежък хит на зима. Следващия момент някакви слънца, обаче пък излезнеш направо кристализация. Не знам какво се случва, идва ли зимата. А носорога Митко, какво прави тук? Добре. Батериите свършват. Сменяме ги. Чакайте да минем този път от тук. Не знам. То насякъде има такива. Явно, може би пък има някакъв път, в който не се отварят тия, не знам. Защото вижте, че първоначално, като минеме тук, първоначално не се отварят. Добре. Дайте да пробваме сега тук някъде надясно. Е, тука. Реално. Е, тук що нищо не става. Я видим насам. Оп. Тия... Не знам. О, не, тук се отварят, брат. Добре, пробваме къде се отварят, къде... Или пък... Да не би да трябва нещо друго. Чайте, ще взям микрофон. Да не би да трябва нещо друго. Трябва да измислим някаква закономерност. Трябва да измислим нещо, което се различава при другите. Добре, тук имаме такива, нали? Да. Ние мога да скачаме, ама не мога да скачаме много. Какво става, бе, мистици? Тук вижте, има някакво нещо. Да не би това нещо да трябва да го направя. Някаква статуйка.
И тук има такова. А тук има лампа. О! Пром. Да не би лампата да е пукса. Защото в началото, там откъдето тръгваме, там също има лампа. Сещате ли се? И реално... Тук също има лампа, брат. И тук се връщаме. Но тук няма да мина. Защото тук това ме прецаква. Добре, човек, ти има в другата посока да ми поста. Много интересно. Много интересно. Добре, вече знаем, имаме някакво продължение на пътя. А тука? Вижте го хипопотама, Радко, бе! Какво става, бе, Раде? Успокойно, бе! Така... А, това е някакво по-различно. Тука няма да минавам сега обаче, не? Имаме ли лампа? Чаете да има тук? Уу, имаме и лъвчо ли, бе? Сега и лъва ли ще изкочи тука, бе, брат? Чакай. Имаме ли лампа тук? Нямаме лампа. Това не е добре, бъде, мислите. А ние всъщност... Ооо, вижте. Там продължаваме на някъде. Добре, сега въпросът е от лъва ли да мина? Или да не би лъва да ми казва... Не минава ли от тук, господин No Thanks? Или пък мога да ми казва... Мини от тук, господин No Thanks. Добре. Важното е, че почти стигнахме до края на тази схема. Изяхме този кран. Който кран, кушо го правим. А, ние сме на някакъв хард мод ли? Само няма да си сменям модовете, брат. Защото тук хипопотама, сега ще се... Защото това е носорога. Сега ще се развихли тук, ще се раздвижим. А зебрата няма ли да квичи нещо? А ние сега мен ми е интересно, имам ли го този кран, дед го взех? Нямам ли го? Не е ясно. Чакайте сега тука. Аз тук откъде минах? О, аз се правих, много съм слаб. От тука ли минах? От тука минах. О, да. О, не. Не минах от тука. Не минах от тука, защото тия ме убиха. Добре. Добре, бе, защо? Зацикляха нещо така. Какво сега това не ме убиваше, така ли? Да, оттам отиваме там, където бяхме. И сега тук е... Тук е вече хипопотропуса. При лъва ни изядоха. А, т.е. не. Тук ни изядоха. Чайте сега пробваме лавини. Да го изчакаме ли да грухне нещо? Я кажи нещо. Какво оставаме, брат? А, така. Да, може би животните ни казват откъде трябва да минем. Нали така, госпожици змия? А! Ко правим тука, бе? Ууу, чакай, там имам нещо. Мога ли да правя нещо тук? Не. А тук да слезем нещо? Не. Добре, каква ни е играта тук? Каква ни е вратката? Нещо не е както трябваше, мислите. Нещо не забелязвам аз. Добре, бе, сега това фенер ли е или пародия? А, така, дай малко по-мъжко с тия фенер. А да не би... Да не би ние като умреме и този кран да не ми го дава реално, а? Тоест не да не ми го дава, ами да ми го... Чакайте сега. Дойде ми нещо. Тук нещо много се увъртехме в целата. Тук не се минаваше, брат. Що толкова слаб, бе? Що толкова слаб? А междувременно си замислям как тук някакъв изверг ще ни захапе. Чай ца, откъде взимаш този кран? Там стигаме до това място. Или ние баш там го взимахме този кран? Защото сме от вътрешната страна, или не? Не.
Тук има кран, но не беше. Он беше някакъв червен такъв някакъв. По-различен кран беше. Не беше като стандартните крана. Спешъл кран. При хипопотама. Нали бе, грух? Така. Взимам крана и отивам при лъвчето. Пиеме водка. Нали? Айде. Айде бе. А, така. Тук само не имам предъж. А ние не мога да цопнем тука, по принцип, обаче сега вече мога да цопнем, така ли? Само че връщане назад няма, така че сигурно се надявам това да е пъти. Кво е това? А, канал. Добре, минахме от това. Не, майко, доволен съм. Айде, много трудно. Тук че ли обаче се движим значително по-бързо, което... което много ми хареса. Само не ми хареса, че трябва слизам още надолу. И какво ние влезнахме, брат? Ние влезнахме, брат! Ойде! Ние влезнахме в басейн, във вратата на басейна. Смисъл... само кам. Само кам. Тук нещо не ми хареса. Това не е някакъв капан. А! Батерийки, добре. Иначе може и да, може и да не е капан това. А ако стъпим, сигурно това ще стане скандала, явно. Добре, така си го представя. Тук има някакви вестници ли? Много ме кефи. Е, този звук. Сигурно сте мога да го пресъздам така, както искам. Но като минаваме покрай някакви пажини, някакви свинщи. Клечки, фул сме. Тук ще има толкова много мухи, брат. Какво става? Тук само за клечките ли? Добре. Тук сега пак ще има мухи, нали? А това какво е? Да се изкъпеме. Някой пак ми проговори. Не е добре. Не е добре. О, още надолу ли? Ай стига. Ой, сега това ще се затвори, нали? Всеки случай тук е някакво... абе, не е много светло. Какво става, бе? Спайдърмен ти ли си? Ама защо сянката му е тук? Тя светлината сякаш идва... как ти е? Кой съм аз? Да обяснявам. Кое, къде, как и защо? Опа, още батерийки. Сменяме ги. Уууу, толкова силно светна, брат, като избичихме батериите. Не дупихме фенера. Какво е това? Айде, това са още пайжени. Леле, по... сториха ми се като някакви... сега някакви четири жени имаше там. Абе... о, не, това няма да стъпваме, не. Ами чуш, че това нещо тригърваме, някакви капани. Искате ли да стъпим на нея да видим какво ще стане? Сигурен бех, сигурен бех! Защо? И защо трябваше да мина там, като съм си толкова сигурен? Сега ще ме пусна в началото на това. Не. Не. Не! Добре, сега поне знам, че... ама не пак те, пък сигурно батерията ще ми трябва. Или не, аз няма да използвам дори. Тичаме бързо, тичаме. Нищо не ми трябва. Тиваме там, където трябва. Нищо не трябва, отивам там, където трябва. No thanks logic. Пропускам тук всякакви мухи... и батерии, защото ние реално, ако не ги изразходваме тук, те ни трябва да кой знае колко повече. Нали така? И тук ли се слизаш са още надолу? Да, идеално. Адски бързо стигнахме, няма да стъпвам на това. Виж, той има и кръв, то си е подсказка реално. Също не знам, миналия път имаше ли кръв или та кръв от мен. Както и де! Взехме още батерии.
Тук изглежда много странно това помещение. Не знам какво е, но си тръм. Тук вече не сме били. А. Явно тук не стане. Спайдърмен е и тука. Няма грижи. Тук има още капани. Цък. Добре, какво става тук, брат? Къде сме ние? Защо е толкова огромно всичко и аз не спирам да обикалям някакви места? В смисъл, what the fuck, man? Тук няма нищо на всичко да говоря. И всички някакви мръсоти. Тия цигари и тия неща, откъде се взимат? Какво става? Кой ги прави тия мръсоти тук? Тук пак има някаква кръв всеки случай. И пак се чуват някакви мухи. Имаме два пътя. Чакайте да само дали нямаме някакви батерии. О, между другото забравих да... Checkpoint reached ли? Това им чувства, че се затвори като мина. Чакайте да е в такъв случай тук какво става. Тук се качваме ли? Идеално? Не знам дали сте гледали клипа с бутането на крави 2016, но от VI5, мисля, че се казва всъщност студиото, което е разработчик на Pineview Drive, на Obscuritas и на бутането на крави, ми писаха и ще сложа линк отдолу в описанието към Kickstarter кампанията, на тяхната Kickstarter кампания, в която може да подкрепите, ако имате желание, разбира се, създаването на Pineview Drive 2, уважаеми зрители. Хайпа! Ще има Pineview Drive 2. Аз им... What? Това е тази работа. Аз си мислех, че реално това обскюрита се Pineview Drive 2. Така нещо се чу като минах. Но всъщност не. Ще има Pineview Drive 2. И въобще не мога да прочетете и повече и детална информация, и разни клипчета, и разни неща. За Pineview Drive 2 отдолу в описанието в Kickstarter кампанията на тия маняци. Абе брат, вижте какво стана тук. Аз дори не знам на къде да тръгна точно, в смисъл. Той има 200 входа, добре. Тук е затворено даже. Дайте да почнем от някъде. Значи ние дойдохме от тука и тръгваме първото наляво. Постой! Постой! Добре. Само няма да тръгваме първото наляво. Добре, първото надясно. Първото надясно. Тук обаче има някакви шипове. Тие шипове дали... Добре. Мерси, мацката ми помага! Добре, и тук е затвор. А, какви са тия червени светлини тук, бе, брат? Може би тук трябва да се отворят някакви работи. Добре. Това е май следващия пъзъл. Има някакви 4 светлини тук и трябва нещо да направим по това въпрос. Добре, да видим да го издам. Това не мога да вземем. Може би трябва да оставим някъде. А това какво е? А! One of the green lamps above the exit has lit up. It looks like the pressure plates with the even numbers are the right ones. С четните номера. А! Ама вижте бе. Къде още има такива числа? Тук има едно число. Да, вижте, тук се отвори едно нещо. Ой, тук има. 4. Я да сломя на 4. Ацкото, брат. Добре, няма, мен ми трябва още 2... 200...
А? Тук отворено ли беше? Тук мен не беше отворено, но... Но не е и достатъчно отворено, нали? Поне взехме някакви батерийки. Схемички. А! А тук се затвори, тук откъдето влезнахме. Тук имаме ли числа? Имаме. 7. А може би... Чакай се. Откъде взех тази статуя? Аз мога ли да отида там и да... Сега е затворено тук. Да отида да взема тази статуя. Не беше тук. Или то сега е за... Добре, чакайте сега да вземем това и го сломим някъде друго. Видим какво ще се правим. Тук схемата е някаква пълна. Искаме да го сломим това... Ей, тук примерно на 3. Тук нищо не се променя. Търсиме къде се променя нещо. Също нищо не се променя. Тук нямаше ли... Само да взема това. Така... И само мога да го сложа това някъде другаде. И да видя... Какво ще стане? Примерно, ако го сломим на 7. Ще нито едно не светва. Обаче някъде нещо се отваря. Не е тука. Може би в другите затворени помещения има още такива, които ни трябват, за да... Ето тука, пе. Ето, да. И ние трябва да ги наредиме после, като малка жаба. За да мога да се отвори всичко. Све! Добре, къде още мога да сложа това? Тук имаме. Тук имаме ли число? Не. Обаче, тук имаме. Тук сигурно вече 5-ти път идвам. Да. Какво направя, уважаеми зрители? Забъркал съм се много, разбирате ли смисъл? Вие просто седите и си гледате, аз съм тежко във филма, дали... Ооо! Тука не сме влизали. О! И тука няма нищо, брат. Тоест има... А! А! Я? Чеца, това кое число е? Добре. Чакайте са. Искам да сложим едно там. Да видим какво ще стане. Цък. Да видим кое ще се отвори. Само да не се появят някакви шипове тук. Впоследствие. Добре, сега нещо се е отворило. Не е... Добре. Не е някой от вратите. Само не ми говори Сара! Тъпото е, че не разполагам с много време. А другия път, като седна да игра и вече съм позабрал прогреса ни и логиката в числата. Тоя капан тук не ми хареса. Добре, сега нищо не се промени реално, като сложихме това. Или поне нищо видимо не се променя. Може би нещо се е променило. Защото се чува, че нещо се променя. А нас не трябва 4 такива.
тука. А знаете ли, че може би... Какъв този звук? Штрак, штрак, штрак. А къде ни е третата статика, бе? Уважаеми зрители, тук много експериментирам с тия статуки. Не, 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 тук не стане. Може между другото шиповете на това да изчезнат в някое. Това не се бях сетил да погледна. Така че чакайте да пробвам. Да не му изчезват шиповете на това тук. До нас да е той. Знам ли? О! О! Да? О, о, и още една. Добре, май, 4, 4, дали не са ни достатъчно? Чуете само да видим. Защото 8 е... Я? 8 е 4. О, да, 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 да. Чакайте, чакайте, чакайте. Ние май го направихме, май ще успеем да го направим. Машини, машини, машини. Тука няма шипове сега. Чакайте са. Какво число има тук? Две. О, да. О, да. Две чет. Имаме ли две светиш? О, да. Сега слагаме тук. Кое имаме още чет? Четири. И стана само още едно, аз дори не знам кое е. Тука ли е? Ма три е нечетно, бе, брат. Кое не е? Седем. Едно. Къде имаме четно нещо? Тук са ни е затворено. Е, тук не се отвърши това. Не. О, Фимчо, ще съм супер близко, обаче се разсеях нещо за момент. Чакайте. Бърса, кое се отвори, като сложихме на тройката? Толкова се хайпнах, че го правим и всъщност нищо не правим. Тук сега има и шипове, и мипове, и бипове, и зипове, и всичко. Имаме едно, тука. Тук имаме... Четири. Тук имаме три. Имаме 7. Сад път тук имаме шипове. Ама ние вътре го оставихме това. Тук не ни трябва. Това не ми трябва тук. Трябва ми тук някаква схема. Но каква беше точно? Е другия въпрос. Чайте сега да сломи тук един фашист. Уважаеми зрители, бях много близко, но нещо фелнах, нещо се разсех. Я чакайте сега, видим, тук какво беше? Тук нямаше нищо, нали? Тук е 9. 9 не е четно. Тоест това не ни върши работа. Нали? Сега тук е затворено ли вече? Само да видя това. С това ли? А, не. Добре, ако... Слъна на 9. Тук какво ще стане? Тук беше празното, в което всеки път влизам, оглеждам се и си тръм, нали? Не. А това ни е двойката. Това задължително трябва да си остане тук. Тук почва... Почнах много нагласистика, уважаеми зрители. Много нагласистика. Бях толкова близко и нещо се разсеях тук и всичко се провали. Я да видим сега тук. Може би тук трябва да влезнем. О, изгубихме и време и све. Просто
Просто трябва да отделим малко време. Добре, добре, знаете ли какво ще направим? Ще сложа край на епизода тук, а в следващия епизод, понеже всички разбраха горе-долу за какво става, просто трябва да ги слагаме на различни числа и различни врати се отварят, но аз нещо се разсеях и бяхме много близко, щяхме да ги направим. Другия епизод, уважаеми зрители, продължаваме е така, както сме в момента, само че четирите ще светят в зелено и директно, за да видим какво става от тук нататък. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да цъкнете лайк. Ако пък не ви е харесало, винаги може да го дизлайкнете. Ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен и 4 май епизод на Obscuritas. Чао, чао!